Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Основната част от тях съвсем очаквано са свързани с новите автомобили, които пък започнаха втората сесия от тестове на пистата в Бахрейн. И веднага започвам с въпрос на Радостин Георгиев, който е свързан с формите на носовете на новите автомобили на Ферари и на Мерцедес, като той прави много интересна аналогия с Williams FW26 от 2004 година на Антония Терци. Една кола, която не даде очакваните резултати. И въпросът на Радостин Георгиев е защо сега да очакваме, че топ отборите на Ферари и на Мерцедес биха имали по-добри резултати от онзи автомобил, който действително се оказа не така успешен, както мнозина очакваха. Действително има визуална прилика в оформянето на предните части на тези автомобили, но разликите са изключително много и са свързани и с промените в правилата, и с промените в задвижването на колите, и с промените в големината на крилата, с страшно много елементи, които оказват огромно влияние върху представянето на автомобилите. Значи, идеята на Антония Терци на времето беше да се генерира максимално количество въздух под носа, така че той да се ускори под пода и да се създадат сили на притискане. Като тя искаше да изчисти потока максимално от вихрите, които биха могли да му пречат по един или по друг начин, идващи от предните колела, с тези огромни бивни, които захващаха предното крило. Тези бивни трябваше да изиграят ролята на дефлектори, на елементи, които по-късно бяха разположени в по-задната част на автомобилите, пред кутиите за разположение на радиаторите. Оказа се обаче, че най-големият проблем на онзи автомобил беше неговата повратливост и по-скоро поведението му при завиване, защото потоците ставаха много трудно подвижни и трудно контролируеми. Затова екипа се отказа от използването на тази конструкция. В крайна сметка тя остана в историята. Сега условията днес са много различни, защото така или иначе FIA изисква от отборите носа да слиза на 185 мм над нивото на пода. Няма как по друг начин да се оформи носа, без да се стигне до тази минимална височина. Вторият подход, нали, както използва друга част от отборите, е един клюм, който да слезе много ниско долу и който трябва и едната и другата конструкция да издържат краш-тестовете, които са предписани от новите правила. Отново идеята на Мерцедес и на Ферари е да генерират възможно най-доброто количество ламинарен поток под носа, който да отива към пода на автомобила, без да има някакъв елемент, който да разделя въздуха по един или по друг начин. Има разлика в подхода и в оформянето на струите при тях и при останалите, но по-скоро трудно може да се каже, че ефектите, които имаше при онзи Уилямс и при Ферари и при Мерцедес, сега ще бъдат едни и същи. Освен това, самите елементи за захващане на предното крило към носа са много различни при Уилямса и при Ферари и Мерцедес тази година. Само ще припомня, че при първия ден тестове на Херес, предното крило на автомобила на Мерцедес се счупи в ръцете на Льюис Хамилтън, именно в тази много малка зона за свързване на предното крило с пилоните, върху които то е окачено. Има прилики визуални, но разликите като че ли са повече. И затова смятам, че трудно бихме могли да потърсим някакъв очакван идентичен ефект в представянето на автомобилите. Още повече, пак повтарям и това, задвижващите системи, които в крайна сметка ще определят в много по-голяма степен успеха през 2014 година във Формула 1, имат коренно различен начин на работа, на експлоатация, на влияние върху успеха, отколкото в миналото. Но действително аналогията е много интересна с неуспелия Уилямс на Антония Терци
заради този проект тя напусна тима и напусна Формула 1 изобщо, бе смятана за много иновативна, много талантлива дизайнерка. Следващият въпрос пък е свързан с представянето на Lotus и това какво можем да очакваме от Румен Грожан и Пастор Малдонадо през тази година, смените на ръководството на отбора до какво ще доведат. Действително всичко това, което се случи с Lotus през последните месеци, бе в някаква степен неочаквано за много хора, тъй като представянето на тима през последните два сезона бе много добро, с печелени състезания, с автомобил, който в огромна част от надпреварите бе единствения, който се доближаваше до безспорните лидери от Red Bull. Какво да очакваме от Lotus, при положение обаче, че тима преживя всички тези сътресения, на които станахме свидетели, заради липсата на пари и по-скоро заради неслучилите се няколко сделки, защото не е само сделката за придобиване на части от отбора от този фантом инвестиционен в холдинг. Quantum бяха в основата на това огромна част от тима всъщност да си тръгне и не е съвсем сигурно, че дори една прекрасно конструирана кола при това положение, при разпадането буквално на цели структури в Enstone, ще даде добри резултати. В същото време, да, Жерар Лопес и оставащите около него хора в екипа биха могли да го стабилизират. Самите пилоти, Румен Грожан и Пастор Малдонадо, при цялото това разместване на пластовете в Формула 1, ако действително разполагат с една добра техника, добре конструирана техника, биха могли дори да постигнат и по-добри резултати, но лично аз смятам, че това е възможно. Пак се връщаме към едни такива прогнози, които правихме миналата година в първите състезания. Ако тази интересна концепция, иновативна концепция на носа на Lotus, например, с оформения като някакъв вид вилица нос, даде добри резултати с работата на шасито по-добре с задвижващата система на Renault, отколкото интеграцията на същите тези агрегати в Red Bull, например, дадат по-добри резултати. Защо не? Но трудно пък след това можем да си представим, че един тим, който е буквално раздиран от вътрешни противоречия, от напускането на страшно много хора, ще успее да се развие с същите темпове, както останалите. А действително се очаква огромен напредък в развитието на екипите от Формула 1 тази година в хода на самия сезон. Просто с всяко изминало състезание, с достигането до все по-добри нива на използване на техниката от страна на отборите, ще се увеличава и скоростта, ще пада темпото във всяка една обиколка, ще се достигат все по-близко границите на възможната скорост и всичко това ще доведе до много така впечатляващо развитие на автомобилите като бързина. Сега всичко започва с 10 секунди изоставане спрямо това, което наблюдахме в предишни тестове, но постепенно скоростта ще започне много бързо да се подобрява. А в това отношение, за да развиваш колата, трябва един много добре работещ отбор. И ако Lotus не успее много бързо да подобри отново структурата си, да запълни всички дупки, които се отвориха, шансовете на Румен Грожан и на Пастор Малдонадо съвсем не са добри, за жалост. Спомням си на Херес. Фелипе Маса беше попитан дали се чувства щастлив и в по-добрата позиция, избирайки Уилямс вместо екипа на Lotus. Той с много широка усмивка каза: мисля, че направих по-добрия избор. Така че жалко е, но е факт, че Lotus поне в тази ситуация, в която в момента се намира отбора, дори да има прекрасен автомобил, едва ли ще достигне отново до резултатите от последните два сезона, но в крайна сметка при цялата тази трансформация наистина нищо не се знае. И още един въпрос в тази сесия, той е свързан с
промените в квалификацията, с това коя форма на квалификация може би така е била най-вълнуваща и дали не загуби формулата нещо от чара си с отпадането на warm-up, тази последна тренировка преди началото на надпреварите в неделя. Трудно е да се каже дали предишните формати на квалификации бяха по-добри, по-атрактивни, отколкото това, което наблюдаваме в последните години, което пак ще има някакви варианти на трансформация, за да има повече атрактивност за публиката, да не стоят колите в бокса, да са длъжни да направят обиколки в своето участие в квалификацията, но пак според мен тези промени са по-скоро в някаква степен изкуствено динамизиране на квалификацията, вместо да се търси по един по-естествен път демонстрирането на най-високата възможна скорост, на най-добрите обиколки, поне в този един час преди началото на квалификацията. Няма да задава велики квалификации в миналото. Това, когато пилотите имаха на разположение всички един час, в който можеха да излязат и да направят своите топови колки, правеха по 12 тура с няколко излизания. Само в финалната фаза беше наистина невероятна скоростта. И сега с ограниченията в използванията на гумите, с ограниченията в използването на горивото, може би отново квалификациите ще станат хиперинтересни в финалната си фаза и ще можем да виждаме най-добрата скорост на автомобилите и оптималните възможности на пилотите като бързина. Защото след това състезанията тази година ще бъдат повече тактика, пестене на гориво и в общи линии не най-така динамичния момент от уикенда. Що се отнася до уормъпа, до последните 30 минути загрявка преди състезанията, те отпаднаха, защото така се освобождава повече време за съпътстващите надпревари. Освен това, голяма част от публиката не можеше да стигне до пистите за тези части от състезателния уикенд. Не мисля, че нещо много се загуби с уормъпа, при положение, че автомобилите сега са в закрит парк. На времето, много на времето, през 60-те, 50-те години, тази тренировка е била действително използвана от екипите, за да донастроят автомобилите си, да ги сменят по някой път. Сега просто това всичкото е забранено. Няма смисъл просто да правят някакви 30 минути демонстрация за публиката. По-добре всички да отидат спокойно до пистата, да изгледат едно Porsche Cup непосредствено преди състезанието и GP2 и тогава да започне същинското състезание. Няма нужда при подхода, който вече има формулата към пестене на гориво, към нов начин на използване на техниката, да има и тази тренировка с нея. Мисля, че нищо не е с нейното отсъствие, нищо не е загубено. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.